Как си, Вартко? Добре. Какво имаш нужда? Мога да си търся храна. Моля да запознаят. Влади съм Евгений. аз. Ти на колко години си? 40 годишен съм. Търсиш ли си работа, работиш ли, какво се случва? Да, търся работа, ако ме вземат. Ще започна работа, не ме е страх. А ти в момента работиш ли нещо? Да, строителство, като ме извикат частни фирми, работя Имаш ли подслон? в един строителен обект СПА. Защо така се е случило? Защо си на улица? Защото съм от малък израснал по домове за сираци. Това, което искам в момента да направя, е да ти помогна от мен и добри хора. Що се разстроиш? Никой не ми помага. Няма да се разстроиш, Вартко. Господ ни е създал хората да бъдем единни, да си помагаме, да си подаваме ръка в трудни моменти. Това, което мога да направя в момента от мен и добри хора, да ти помогна с средства и се надявам в близко бъдеще да може все повече работа да имаш, за да може да си стъпиш на краката. Да. Често ходя на различни места да почиствам. Би ли дошъл с мен? Да, бих дошъл и бих работил. Айде. Що си навел главата? Защото по този начин имам почет и уважение към човека. Аз също имам почти уважение към теб. Благодаря ти. Радвам се, че ми помогна да почистиме. Благодаря ти за което. Искам да ти помогна от мен и добри хора. Ще ти дам малко повече средства, за да можеш да имаш следващите дни. Искам да ти дам 500 лева от мен и добри хора. Заповядай. Ще бъда наред. Нали? Жив и здрав. Чао, братко. Бог да те благослови. Бог да те благослови, детко. Благодаря ви отново от сърце, че заедно подкрепяме хората. Всеки, който иска да се включи в доброволската инициатива, може да го направи чрез линковете, които се намират в информацията на профила.